Продължаваме разходката си в Унгария, уважаеми приятели, на предаването «Животът е пътуване». Бяхме в Дебрецен, бяхме в Егер. Егер, точно така. Интересни унгарски градове, за мнозина непознати. Сега продължаваме да се разхождаме в по-малко познати дестинации. Точно. Зори Рашева ще ни каже къде отиваме този път. Да, Унгария наистина е много прекрасна страна. Единственият, може би, проблем действително е с произнасянето на имената и изобщо всичко, което е свързано с унгарски език, но точно и по тази причина наистина тя е толкова различна. Да се чуди, човек живее в центъра на Европа, точно, а говорят толкова различен език. Изключително различни са, да. И нашето пътешествие продължава към един град, който се пада малко, така кажем, по-североисточно. Градът се казва Мишхолц. Той е четвъртият по големина след Будапеща, Дебрецен, Сегет, и четвъртият по големина е Мишхолц. По принцип винаги градът е бил известен от край време, от своето създаване, с така един вид като град, който е свързан с промишленост, с много различни видове производство. Самото му име е много интересно. То така се корени в точно този славянски произход. Има един много голям род, който се казва родът Михаил. Но там в неговото, т.е. в този регион, произнасянето на Михаил не е с Х, а с Ш, и оттам идва името Мишхолц. Просто самият клан или самият род е бил много значим за града. Като цяло, самият град, както казахме, от край време е известен със своята промишленост. Там започват едни от първите дърводобивна промишленост, като цяло висока металургия. Самата металургия е на база на развитието си на това, че имат много полезни изкопаеми в този регион. И ако градът до ден днешен по-скоро го считат като индустриален град, особено в периода, в който Унгария е част от източният блок, където съответно и доста по-близо до, да кажем, погледа на бившия Съветски съюз, нещата наистина са вървяли единствено в тежка индустриализация. Сега обаче градът разкрива своето прекрасно излъчване. Има една народна песен, в която казват, всъщност в превод звучи така, че в Мишхолц, така, жените са най-достойни, с най-голяма и висока чест, а мъжете са мъже, които работят от сутрин до вечер и се грижат за своето семейство. Нали? Това е един вид, така като, да кажем, в най-моралният или по-скоро в етиката си град, свързан, ако цяло, нали, всъщност разгледаме цяла Унгария. Но, ако човек стигне до там, така или иначе, по някаква причина, независимо дали ще е туризъм или работа, в никакъв случай няма да скучае, тъй като в главните части на самият град има изключително много, както казваме, барокови сгради, свързани с периода на възхода на Хабсбургската империя. И точно този австрийски афинитет, свързан с тази част на града, е много така добре застъпен в няколко площада и улици, които естествено ли се казват или са свързани с улица Сечени, площад Иштван и съответно улица или булевард Ержебет. Това са класически унгарски имена, свързани с историята. Интересното е точно където се намира съответно една от тези улици. Има един много прекрасен, голям, цветен и направен от цветя. И в случай от април до, може би, краят на есента, самият часовник съответно се измерва според съответно различните цветя. Нещо по-подобно на женевския часовник. Абсолютно, да. Много красиво място. Интересното е, че имат много прекрасен зоопарк, няколко галерии, и което е характерно за този период от време, може би в самото създаване на града, имат много в разпръснати по целият град различни бронзови скулптури. Примерно, жените на Мишхолц, мъжете на Мишхолц. Те носят различни наименования, но разхождайки се, наистина ви прави страхотно впечатление именно тези прекрасни бронзови, за мен лично казано, това са абсолютно хубави комплекси. Градът е също така известен с образованието си. Имат много голям университет, който съответно е един стожер на млади хора. В последните години, тъй като градът, както казваме, е бил голяма част свързан с историята на точно този тип социалистически строй, има един комплекс или по-скоро една комбинация от красиви исторически сгради, но също така и малко от този тип соц, който по принцип е бил характерен като архитектура. Изключително голям. В близост до града обаче могат да се разгледат много интересни неща. Едно от тях са две пещери всъщност. Едната се казва пещерата Анна, а другата е съответно пещерата Иштван. И двете са в близост до Мишхолц. Интересни са с своите сталагмити, сталактони. За съжаление, точно в една от пещерите по времето на Втората световна война
заради това, че хората са се укривали. Голяма част от всъщност тези сталагмити, сталактони, тези образования са били начупени. Но въпреки това, днес туристическият начин, по който е направена самата пещера, наистина е изключително интересен и човек може да се разходи абсолютно целогодишно в тези две пещери. Другото място, което може човек да отиде, е едно близко градче, което се казва Лила Фюрет. Там се намира всъщност една прекрасна, то е просто туристическо селце, което е всъщност по-скоро акцента е природа около това селце, тъй като имат един прекрасен водопад. Също така там има една стара жп линия, която ви развежда в буквалния смисъл в планинските възвишения. За Унгария можем да кажем, че планини, нали, там е много чуждо понятие, въпреки че те си наричат цялата тази област Земплин, като планината Земплин, което е много странно, но, нали, предвид, че по принцип категорията за планините са с много по-голяма надморска височина. Но в това селце Лила Фюрет човек може да разгледа наистина една уникална сграда, която се нарича Палатът. Тя всъщност днес е действащ също така хотел. Водопадите в близост, както казахме, тази прекрасна жп линия. Така че това са места, които са изключително интересни. В близост до Мишхолд се намира един замък, който се казва Диосгьор. Той е всъщност създаден още в периода някъде около края на 10-ти, началото на 11-ти век. Първото му голямо, да кажем, преустройство е по време на монголските нашествия, около 1204 година. Следващото по-голямо преобразование, имам предвид като доизграждане, доразширяване. Имат един огромен ров, който е с дължина, той с дълбочина около 5 метра и обгражда абсолютно целият замък. Това е по времето на османските нашествия. И както се казва, оживял, както се казва, наистина и до ден днешен. Така че в самият град Мишхолц, който не е малък, той е с население около 150 000 души и в близост около града, човек може да разгледа наистина много интересни места. И тъй като усета или по-скоро спомена, който човек трябва да, т.е. да усети в която да е било държава, е свързан също така било то с храната или с местните напитки, Унгария се води като една дестинация, която е свързана изцяло с нейното производство на вино. Въпреки че тя е малка като държава и като площ, има 22 уникални региона по производство на вино. Намира се между 42 и 46 паралел, което е всъщност точно един аналог на областта Шампан във Франция. Така че общо взето това е наистина прекрасното място. Второто, което е, почвите са изключително различни. Било то вулканични, било то базалтови. Това дава наистина един страхотен оттенък на вината, които тя произвежда. И в предишното предаване, когато споменахме за Егер, казахме, че там всъщност вината на Егер, което е свързано с бича кръв и светлината на Егер, са, нали, класически, тежки, както, нали, така казва един на сомелиер. Това са пламенните селски мъжки вина, които човек, ако иска, нали, да опита нещо истинско и тежко, е именно точно това вино. Но афинитетното вино или по-скоро свързаното вино, което е с така един аристократичен нюанс, това е всъщност вината от Токай. Така като една нотка на любопитство, да кажем, че в колекцията Есенция 2008 са произведени точно 18 бутилки вино. 11 са продадени. Това означава, че остават още 7 за продажба. Цената не е ли много малко като да, количество? Да, защото всъщност се правят точно, т.е. се подбират най-озрелите зърна от всеки един грозд. Тези зърна се наричат асу, което означава сушен и сушен. На практика тези зърна, гроздове, които се подбират специално, са абсолютни стафиди. Ако ние тук, примерно, почваме да се оглеждаме около септември месец да си оберем лозята, официалното бране, обиране по-скоро на рекордите, колтата в региона на Токай е след 28 октомври. Просто климатът е перфектен по отношение на дългото и горещо лято. Там е характерен региона също и с много мъгли. И точно това, нали, тази влага допринася именно за провокирането на една, да кажем, плесен, която всъщност води до изсушаването на гроздето, т.е. няма абсолютно никаква вода, остава обаче висока захарност и става нещо уникално. Та въпросните грозда асу, всъщност за 20 кг точно подбрани ръчно, единствено и само ръчно, прекрасно стафидирани зърна, се произвежда една изключително малка по обем в случая, нали, бутилка течност, която, както ние казваме, това е Есенция 2008. Една такава бутилка струва 40 000 долара.
То е изключително гъсто вино, даже по-скоро под формата на сироп, отколкото под формата на течност. И колко казахме, че са купени от... 11 бутилки, остават по 40 хиляди едната. Да. Нещо уникално е и това е единственото вино в ресторантите, където е разрешено да се дегустира или т.е. да се поднася на клиента с лъжица, а не с чаша, защото е наистина изключително гъсто. Тока е известен не само с точно тази, тоест е известен не само с тази голяма, наистина интересна реколта, която се казва Есенция 2008, а по принцип всички тези разбиратели на вината всъщност казват, че самата наистина година 2008 година е била изключително благодатна, много, много богата и едва ли в близките 100 години ще се появи подобен тип реколта с прекрасният комплекс от слънце, влага и всичко останало. Отделно от което е за този регион Тукай е характерно, че има около 1000 производителя на вина и тяхното задължение е да самите лозя да растят на минимум 100 метра над морска височина. Отделно начинът по който се съхранява е в едни големи тунели, те много лесно се прокопават заради самият материал на скалата и там всъщност се заражда една прекрасна плесен, която всъщност собствено регулира влажността и съответно температурата на въздуха. Тоест тя е една черна плесен, която обагря абсолютно всичко в черно и така самото вино става наистина уникално. Когато говорим за точно тези стафитки Асу, всъщност там имате право точно на 6 сорта вино, т.е. 6 сорта грозде, които да се отглеждат. Едното от тях е Фурминт, то може би едно от най-известните. Също така самите вина, вече нали, т.е. тези, които не са от тази Есенция 2008, те си водят типичните тукайски вина, т.е. цените са абсолютно различни. Според това има едно мирило, това е един кош. Кошът е, мисля, че се казва Путион, така се води самият кош и всъщност в самата бутилка вино трябва да видите дали има цифра, дали е 5 или 6 или 4 или 5. Това е всъщност броя кошове с специалните стафитки, които се използват за направата именно на точно това тукайско вино. Луи 14, всъщност когато отпива от виното, това е подарък от един... Тоест Франциск II Ракоци му подарява такава бутилка тукайско вино и точно неговите думи са запомнени и до днес и са сложени в герба на Тукай, че това е кралят на виното и виното на кралете. И оттам нататък вече край. Тукайското вино се води като едно от най-прекрасните десертни вина. Също така той е известно изключително много на Петър Велики. Комисията назначена специално в региона на Тукай, която да следи изключително точно за производството на вино и тоест колко от това вино ще бъде занесено съответно и в Санкт-Петербург, така че то наистина се води изключително аристократично, както нали, също и Волтер казва за тукайското вино, че то всъщност вдъхновява изключително много неговата поетична душа. И нали, съвсем други неща, нали, как води до дълголетие и така нататък. Освен това тукайско вино, виното от Егер, съответно можем да кажем, че друга такава зона това е Вилани и също така Шомло. Всъщност това са няколко региона, които са абсолютно различни помежду си, но тъй като, както казваме, Унгария не е голяма като площ, ако човек реши да обиколи и просто да усети именно точно този дух на сомелиерство, на кулинария, с така специфичните също местни ястия, които са характерни за регионите, определено ще се влюби в страната и със сигурност ще, така как да кажа, ще остане още по-дълго. Забравих да добавя, до Мишхолц има нещо съвсем, съвсем уникално като цяло. Това е една пещера, отново си е пещера с термална вода, която достига до 30 градуса. Характерното за нея е, че е слабо минерализирана, няма ограничение в престоя. Тоест, ако се цопнеш там, може да останеш колкото си пожелаеш. Наистина е уникално преживяването, влизайки в пещера, съответно влизаш и в басейн. Нали, тоест, направено е така, че това е естествен такъв източник. Естествено вече, нали, донаправено още по-добре с помощта на, да кажем, архитекти и на много други специалисти. Тя е разширявана с времето. Последното и разширение, между другото, и така облагородяване от 1998, но въпреки това и до ден днешен тя е една от най-посещаваните. Казва се Мишхолт Таполка. Така се казва самата пещера. Това е един наистина абсолютно интересен воден комплекс, защото е интересен сам по себе си в начина по който влизаш, се разхождаш в всички тези галерии на пещерата и съответно има така обособени местенца, където са малки басейни или пък тунели, където човек може съответно или малко по-активно, или пък не толкова активно, да се чувства добре и да релаксира. Така че региона наистина позволява и релакс, и активен туризъм, също така и културен туризъм в не толкова много известни градове в
Унгария, но пък всеки със своето наистина уникално място. Също така Мишхолц можем да кажем, че тъй като е в точно този североизточен район, там църквите всъщност се вижда една наистина борба. Има реформаторска църква, гръцка църква, също така има православна църква. Тоест, това е борба за надмощие по отношение на християнството в периодите от време, където всъщност така Мишхолц е бил тласкан от различни влияния, най-вече политически. И в един от хълмовете Авас се казва, нали, колкото можем да кажем, че има хълмове в Унгария като цяло. Там се намира една също много интересна църква, която по принцип така е символът на самият град. И остава единствено човек да реши да тръгне по малко по-непознатите места, свързани с Унгария.